Русия предупреди България, че ще предприеме ответни мерки заради решението на властите в София да експулсират кореспондента на вестник Русийска газета Александър Гацък по съображения, свързани с националната сигурност. Говорителката на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че международните структури трябва да поставят въпроса за, цитирам, абсолютно незаконното и неморално поведение на страните от НАТО спрямо представителите на журналистическата професия, преди всичко руските. Ситуацията се отъжнява от срамния факт, че специализираните международни структури игнорират подобно отношение към професионални журналисти. Струва ми се, че това само окоръжава властите в определени държави да продължават да нарушават правата на журналистите и медиите и да налагат цензура. Захарова добави, че Руското външно министерство е извикало кореспондента на Българското национално радио в Москва. Кореспондентът на БНР в Москва Ангел Григоров заяви, че не би определил срещата с ръководителя на прес на Външното министерство на Русия Максим Бурляй като разпит, тъй като не са му били задавани въпроси. Евронюс България се свърза с журналиста, който отказа да застане пред камера, но изрази позицията си писмено. Не бих определил срещата в Руското министерство на външните работи като разпит, защото не ми бяха задавани никакви въпроси. Ръководителят на прес-центъра на министерството Максим Бурляй изказа позицията си във връзка с екстрадирането на кореспондента на русийская газета. А аз го изслушах внимателно. Не зная каква е била точната причина. Допускам, че става дума за демонстриране на някаква реакция, след като по-рано през деня говорителката на министерството Мария Захарова заяви, че Русия ще предприеме ответни мерки на действията на българските власти спрямо руския колега. Ответни, разбира се, не винаги означава реципрочни. Александър Гацък потърси убежище в Руското посолство в София, след като беше привикан от Българското вътрешно министерство. Българската Държавна агенция национална сигурност заяви, че журналистът е напуснал страната ни на 1 ноември. Гацък е работил като кореспондент на Русийска газета в София в продължение на няколко години. Публикациите му включват и материали, които са били критични към българските власти, отбелязва Ройтерс.